колеги, Движението за права и свободи и парламентарната група на Движението за права и свободи ще подкрепи декларацията във връзка с разширяването на Европейския съюз и процеса на стабилизиране и асоцииране на Република Северна Македония и Република Албания. Нещо повече от това, във всички документи на Движението за права и свободи, програми, декларации, ние винаги сме поставяли акцента върху разширяването на Европейския съюз и присъединяването на страните от Западните Балкани. За нас, от Движението за права и свободи, това е въпрос с първостепенно значение за мира, стабилността и сигурността в нашия регион. През цялото това време ДПС е подкрепяло процеса на разширяване, процеса на асоцииране на държавите от Западните Балкани към НАТО и към Европейския съюз. Нещо повече, ние сме водили проактивна политика в това направление. Във всички наши програмни документи процеса на разширяването на Европейския съюз с страните от Западните Балкани е заемал много съществено място. Искам само да ви припомня, че Движението за права и свободи първо формулира като основна цел на първото българско председателство на Съвета на Европейския съюз темата за присъединяването на страните от Западните Балкани към Европейския съюз, темата за стартирането и така разширяването на този процес. Ние смятаме, че няма как в региона да има стабилност, да има мир, да има сътрудничество и просперитет без присъединяването на държавите от Западните Балкани, в това число и на най-голямата, най-мощна във военно и икономическо отношение държава на Балканите, Република Турция. Ние смятаме, че и там преговорите трябва да продължат, защото сме убедени, че без присъединяването и на тази най-голяма държава, стабилността на Балканите винаги ще бъде под някакъв въпрос. Така, искам да изразя нашето категорично становище, че подкрепяме и декларацията, разбира се, и целият процес. И в края да отбележа, че нашите представители в Европейския съюз, в Европейския парламент водят доста активна политика в това отношение. Например, господин Илхан Кичук, като вице-президент на АЛДЕ, развива много активна дейност в тази посока, във всички институции, в които работят нашите представители. Така, Движението за права и свободи ще гласува за декларацията и подкрепя този процес и ще продължи да участва активно на всички нива и във всички институции, в които имаме представителство. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Цонев.